potrzebno. Desko moje wakacji mi podredno. Zresy mylczy, zegarka ubrnia, jak na pryczkę fitepkę cywerna. Patrią jutrze, ze żdipy tak wyspija. Patrzy skuczy, to do piwna olewija. Patrzy perda, purysa filija. Och, ja patrzę. Грижно време в живота, в което се забавлявам и играя. Забавление и радост, която не може да се изпита, когато пораснеш. Приключения с приятели и семейството. Излизането навън с приятели и прекрасните моменти с близките. Игране на народна топка, на футбол и малко учене. Създаваме приятелство до живота. Вълшебно преживяване, изпълнено с радост, забавления и много приключения. Да скачаш на въже и да играеш народна топка. Чувството, в което всеки човек може да изпита радост, но когато поразне не може. Време за... Да не разбират за всеки лош момент. Да излизат повече с приятелите си. Когато имаме нужда от тях, те да са до нас и да ни подкрепят във всичко. Да не обръщат толкова внимание на проблемите. Да ни подкрепят в мечтите ни. Да се забавляват повече. Да не са толкова сериозни. Да не забравят, че има и по-важни неща от работата. Да не се карат по-малко. Да не забравят, че все пак са били деца. Десно море, вакаци ми подредно. Зресе мълче, сегата обърна. Яхна от пръчка, фитепка се върна. Патрио мруче, зажди в петарка спия. Пак се скучи, то да пигна олелия. Пак си перда, поръся филия. От хляба чест. Thank you.